9. 9. Дните от седмицата. Дните на седмицата. Понеделник, Понеделник, вторник, вторник, сряда, сряда, четвъртък, четвъртък, петък, петък, събота, събота, неделя, неделя, седмица. седмица. От понеделник до неделя. От понеделник до неделя. Първият ден е понеделник. Първият ден е понеделник. Вторият ден е вторник. Вторият ден е вторник. Третият ден е сряда. Третият ден е сряда. Четвъртият ден е четвъртък. Четвъртият ден е четвъртък. Петият ден е петък. Петият ден е петък. Шестият ден е събота. Шестият ден е събота. Седмият ден е неделя. Седмият ден е неделя. Седмицата има 7 дни. Седмицата има 7 дни. Ние работим само 5 дни. Ние работим само 5 дни.